И здравейте хора, аз съм Ивайло и днес ще играем на Subway Surfers и да някакви работи ще правим. Тъй тук нещо, 5 ключа, thanks. Тъй, някаква нова има тук. Това какъв е? Аз не имам толкова ключо. Вабо. Има някакъв нов скейтборд. Ще я взема тази кутийка. Тук е шаф. Yes. Сега нека да започваме. Мале, тая японка каква е? Не знам дори японка ли е, каква е? Така, тук, Ари, брат. Бързо прескача. Тъй, ще вземем и тази буква, хора. Да. Хора, не знам това нещо, как не съм уморяла да бяга. Ако бях това, щех да пукна, разбирате ли? То бяга 300 000 км, то самолета не... То самолета не върви толкова километра. То съм тук за Азия явно отива. Ма няма пари да самолетим билет. Към някоя друга държава, ма няма пари за самолетим билет. Тъй. Поне стана малко по-бързичко. Те би ще тази вземем. Хора, това наистина направо като го гледам, я се уморявам. Кой ми свърши магнита? Но хора, сега ще имаме видео как играем на Stumble, защото днес се извинявам, че не качвам толкова много. Така се трябва да качвам по няколко видео. Но хора, през 7-та година няма да качвам толкова. Моля, ще трябва да ме извинявате. Ма няма да качвам, защото няма да има свободно време. Я ще съм до обяд на училище, да, ама... Но както и да е, няма да има много свободно време. Защото там ще имам уроци, трябва да кандидатствам за математическата дармадан. Няма да има много време да качвам. Ще качвам мога през уикенда да качвам, но през 7-та година ще качвам, когато имам поне 15 минути свободно време. Аз през 7-та имам пак свободно време. Когато имам много свободно време, ще съм щастлив да сме заедно отново. Но, да, както и да е. Не мога да го взема. Пропусна звездичката, направо ще гръмна.
Али, не можеше да я взема тази обувка, защото ще се блъсна. Но, както и да е. Ух. Иде. Трябва да направим рекорд, хора. Искам да си направя рекорда по бегане. Какво? Не. Yes. Да, приятели, извинявам за... Yes. Мога да ковам. Една ракетка, айде. Мистериозна кутия. Нека да отворим. Yes. Сега не мога. Много съм те. Добре, хора, сега ще пробваме с някой друг да играем. Ще играем Сейтос. Добре, нека първо да пробваме с Сейтова. Така, просто си хабя времето. Ще спра за малко, хора, клипа да се забързаме. Да, хора, вече се забързахме. Малко се забързахме вече. Хора, вижте какви готини сгради има. И вижте какви яки лави дървета. И някакви там... Има игри на покрива. Това не съм го очаквал. Абе, то Япония голяма работа. Пропуснах го това направо. Хора, ако още един път го пропусна, ще ходя се гръмна, честно ви казвам. То те са ги сложили по такъв най-сложен начин, че направо да не можеш да ги вземеш. Но хора, може да имаме видео как я играем на компютъра, защото на компютъра буквално почваш да си бърз. Но на компютъра е малко по-трудно, защото трябва да гледаш копчетата. Трябва да си професионал, трябва да знаеш кое копче за какво е. И чак тогава. Малко да посвикна с Subway Surfers. Абе, това аз не съм почнал от преди малко време.
Ес, взел го. Езу, айде. Добре, че имах тези обувки, защото хора, моята братовчетка Антония, на която и бях слуга, и нея, я мързи да ми е слуга, затова отмъщението, познайте с коша, не с слуга, а с пранкове. Ще се будям и то много лошо. Буквално хора. Ще взема чаша с ледена вода и ще я излия зад врата, разбирате ли? Тя явно ще вземе пушката и ще ме подгони. И явно ще вземе бухалката и ще ме подгони да ме приби. Ох. Яко. Да, приятели, смятам това видео да приключи. Надявам се видеото хора да ви е харесало. Надявам се наистина да ви е харесало. И чао!